И здравейте на всички, които гледат. Днес играем на нова поредица, казва се Skywars, не знам за е готина, скоро ще направя и на Skywalk поредица с един мой приятел, който обича Skywalk. Значи първо това. Опа. О, за малко падна и. Окей. Това. Това. Painful chest. Вау! Това е интересно. О! Ей! Ти за кома целиш, бе? Сега ще му покажем на този идиот там какъв е отговора за всичко, което е питал. Ха-ха! Цели го. Ела, бе! Какъв ти е проблема? Ето се къде там. Окей. Ето там ще го чита. Ама аз съм близо до средата. Затова ще си направя път до средата. Ама обаче... Я го направя, трябва да очистя ония там, че той с неговите топки ще ме бутне. Падни е! Бал, пак. Как може да има меч, а аз да няма меч? С скин на Батман. Не го е сам. Той падна. Гати късмета. Почваме да вървим към сега. Само да ни паднем. Ай! Кой ни оцели? Кой ме оцели, бе? Не ще я се показвам. Окей. Това беше странно. Не видях така и така. Окей. О, стигнал до средата. Беги преди някой да те видял. Ще отида до ония чест. Ай! Казах ти да бегаш! Само не там. Да бегаме. Искаш ли? О, яко! Окей. Няма толкова. Окей. Вихаме, но тъкмо бехме стигнали до средата, което беше ужасно тъпо, не ми хареса. Окей. Точно това място не ми харесва, затова кажите, ако искате. Тоест, тази поредица беше яка, ще направя Skywars поредица и довиждане.